Здравейте на всички! В това кратко видео ще ви демонстрираме с нашата колежка Дени как по един много лесен начин вие може да прехвърляте деца от класрума към мита, в който е предназначен за деленето на децата по групи. Нека предположим, че това е класрума на първия клас. Аз влизам в стаята по стандартният начин и вътре в класрума в момента е Дени. Дени, здравей! Здрасти. Можеш ли да копираш линка за твоята стая, която ти си създала за делене на групи по твоя предмет с първи клас? Да. Окей. Okay. Заповядай. Така, и сега като отворя чата тук в момента и ми се е появил ето този линк. Това е линка за стаята на Дени. Аз трябва само да натисна този линк, да кажа, че това съм аз в момента, да използвам моя увекински акаунт. Влизам в стаята и в момента аз съм в стаята на Дени, която тя е създала за работа по групи и аз съвсем спокойно мога да изляза от стаята на първия клас, защото ще работя сега с Дени в рамките на тези 2 часа, да речем. И когато ние свършим работа, Дени, сега можеш ли да ми копираш линка за класрума на... Примерно да ми копираш линка на класрума, учителския класрум. Заповядай. Мерси. И сега аз съм в стаята на Дени. Натискам този линк в момента. Отново проверявам, че съм аз и така нататък. Google го изисква това нещо от нас. И аз съвсем спокойно вече се намирам в класрума на първия клас и излизам с червеното копче от разговора, от групата, от стаята за делене на групи. И това е всичко. Дени, благодаря ти много за съдействието. И много се радвам, че си успяла да намериш този начин. Така, наистина смятам, че нещата ще станат много по-лесно, за което много ти благодарим. И аз много се радвам. Чао, Дени! Чао!